По молба на много от вас се намирам в Ямбол. При приемната майка, където имаме един много специфичен казус, който доста олицетворява действителността в България относно социалното подпомагане. Как всичко се изчислява на математическа основа, без да се отчитат емоционални връзки и други важни фактори, които са основно при закрилата на децата. Сега съм в дома на Донка от Ямбол, за да ви покажа първо целият казус, после да ви информирам какво ще предприемем ние като организация, като Български юридически комитет, аз като председател, и какви са последващите действия за връщане на детето при приемната майка, която го отгледала. Днес съм тук, съм събрал на едно място при биологичната баба на детето и приемната майка, която го изгледала от 10-дневна възраст. Това е, виждате, едно прекрасно дете, което личи се, че е доста добре гледано. То вече е отнето. Отнето е с сила от репресивните органи на социално подпомагане, закрила на детето, като са включени и полицейски сили, които вместо да се занимават да живеем в една по-спокойна и законна държава, се занимават с такива големи престъпници, като госпожа Донка, която в кавички, в големи кавички, защото знаете, че полицията би трябвало да се занимава с престъпница, а не да идва да отнема децата на една възрастна дама. Това е домът, в който живее детето. Виждате, че е доста добре уреден, чистичък. И сега... Може и стаите да снимат. Да снимам стаята. Детската. Да. Отидем да снимаме и детската стая, където... Детенцето отгледано от 10-дневна възраст. Това е, виждате, една перфектно подредена стая, чистота на високо равнище. Сега ще започна разговора с приемната майка и с биологичната баба, за да ви разкажа това патния случай, с който ние като Български юридически комитет и Политическа партия Родина ще се заемем до неговия успешен край. Това е Донка. Представете се, това е биологичната баба. Също ви може да се представите. Живка. Ами... по-наблизо да се чува. Здравейте, госпожи и господа. Благодаря ви, че може би ще помогнете за разрешаването на нашия казус, тъй като сме много разтревожени на едно беззащитно детенце, едно дете, което в продължение на почти 2 години не беше лишавано от нищо и беше отгледано с толкова обич и внимание, че просто за мен и в мига, в който ми го отнеха, живота ми се обезмисли. Аз имам също и мой роден син, който е на 39 години и който също се привърза към невинното същество и го нарича моята малка сестричка и всяка вечер идват и се играят заедно. Детето, което отглеждам от 10 дни, остана в семейството ми поради причината, че майката биологичната не пожела да се грижи за него. Бащата реши да се го вземе обратно, но в момента условията му не позволяваха и тъй като видях в мое лице един добър родител, в кавички, нали, защото съм приемен родител, имаше огромното желание това дете да остане в моето семейство поне още 1 годинка, за да навърши 3 годинки и при навършването на 3 годинки да се го вземе и да се грижа за него. Той просто молеше социалните работници в закрила на детето Ямбол. Моля ви, нека да остане детето при приемната майка. Още 1 годинка да се стъпи на краката, да го взема и да живее това дете под моите грижи като биологичен баща. Те бяха непреклонни
и в тяхно лице той ни намери подкрепата. Казаха, че ако не го вземи, ще го пуснат за осиновяване. След което аз бях помолена да напиша декларация заявление, тъй като господина просто не може да пише, малко по-необразовано е момчето, и в присъствието на представители на закрила на детето аз написах заявление декларация, където се подписахме с егинета, лични карти от негова страна, от моя страна, като той обеща, че детето ще бъде взето на 1 април. И господата отдолу сложиха печати, обаче не ни дадоха нито ксерокопия, нито входящ номер на тази молба, и в момента тази молба не съществува. След което бащата си тръгна и ми звънна началник отдел ОЕПГ, госпожа Гергана Кръстева, която ми каза... Тази за приемна грижа, да. Областна... Областна ОЕПГ. Инспекция по приемна грижа. Областен екип по приемна грижа. Ако можете да бъдете по-правите. Областен екип по приемна грижа. Звънна ми как, попита ми как се е развила срещата в закрила на детето и какво направихте. И аз се отговорих, че съм писала молба декларация детето, че бащата го иска и на 1 април ще дойде да се го вземе. И тя каза, ха! Мазният циганин няма да стане на неговата. Сега ще се обадя на колегите от община Раднево и ще им кажа да му дадат отрицателен доклад. Това е коя го казва? Началник ОЕПГ, госпожа Гергана Кръстева, Ямбол. В Ямбол, да. Гергана Кръстева. Да. И ти му написа тая декларация. И викам, какво да правя, как няма да я подпиша, като директорката на закрила ми помоли, като нанесахме лични данни, егинета и така нататък. Какво лошо съм направила. И свършихме, приключахме с този разговор и не се минаха 4 дни и ми звънят от социално подпомагане в Ямбол и закрила на детето в лицето на госпожа Красимира Черелова, която ми казва, Донка, утре ела до дирекцията, тъй като настъпиха промени в статута на детето и незабавно трябва да се подготвя за осиновяване. Аз се озачудих, но нищо не отговорих, казах и добре, ще дойда, и отивам, при което те идват заедно с госпожа Роси Лалева, която е директор за крила на детето, и ми казват, господин бащата на детето даде съгласието за отказ и желая детето да бъде осиновено. Така че, моля те, подпиши тая декларация, че се отказваш да осиновиш детето. Детето е престояло при мен, госпожа и господа, година и 11 месеца. Закона приоритетно ми дава право, след като съм гледала едно дете в своето приемно семейство, повече от година имам право да я осиновя. Изразих това желание и казах, че няма да подпиша същата декларация, като желая да бъда включена в кандидат-осиновителски курсове, за което те криеха до този момент, защото те можеха да ме информират. Тъй като аз постоянно на всички срещи на приемните родители... Вие имахте желание да станете приемен родител и да бъдете вписана в регистъра, не като приемен родител, като осиновител. Разкажете ни за препятствията, които ви създадоха от социално подпомагане и закрила на детето за това ваше вписване в регистъра за осиновителя. Да. Първият ми отказ беше пак от госпожа Гергана Кръстева. Отказ да бъде вписана в регистъра? Не, отказ, че аз ще осиновя детето. Тя ми каза, как се мислиш тая работа? Няма да я дадем на тебе, ще я дадем на млади хора. Казвам, защо? Сега като съм на тая възраст, аз не се ли грижа? Аз нямам ли безсънни нощи? Аз не давам ли на детето обича, подкрепа и закрила? Не се ли грижа? Не е ли чисто? Не е ли нахранено? Та на каква възраст съм аз, след като в закона не е посочена възраст, горна възраст, за да бъде осиновено едно мъничко дете?
Та и колко наши деца, връстници мои са отгледани от бабите и дядовците и са изгледани до пълнолетие, тъй като повече от нашите родители са в чужбина. Разбира се. И защо искате да кажете, че вие сте учили и сте искали да бъдете вписана, което е абсолютно закон съобразно и те са длъжни да впишат регистър, след като запишат на курс за усиновителя. Те вместо да го направят това както е съгласно процедурата, да почнали са да ви казват, вие просто няма да го усиновите, защото те така казват. Да, защото те така казват. Просто... защото не изпълняват закона, ами те не изпълняват собствената си воля. Собствените си желания. Да. И след което още 2-3 пъти в присъствието на приемните семейства по време на срещите, аз пак прокламирах, като на едната от срещите пред приемните родители казах, че много обичам това дете и го обичам както мое собствено дете и искам да я осиновя. И госпожа, същата госпожа Гергана Кръстева каза, ами защо ни я гледаш безплатно тогава? Ами аз си казах, ами вие ще гледате безплатно. Да, но аз си казах, вие защо не работите безплатно? В момента аз работя. Аз съм професионален приемен родител, но след като я осиновя, ще я гледам безплатно. Точно аз това исках да кажа, че тук не може да става въпрос за някаква имуществена полза, при положение, че тя, докато я гледа като приемен родител, тя получава помощи от държавата, но в момента, в който я осинови, тя ще спре да получава помощи за същото дете. Реално, жената иска да осинови това дете и да продължи да бъде приемен родител на още едно. Ако тя си гониш максималната полза, тя би трябвало да иска да бъде приемен родител на две, за да получава помощи за две деца. А реално тя губи с това, че осиновява едното дете и губи помощите. Реално тя ще гледа две деца, които не са нейни, но ще получава само за едното. Така че не може да става въпрос за имуществена полза. Тук става въпрос за много силна емоционална връзка. Става въпрос за възникна и създадена любов и разбира се между това дете и тази жена и опасността да попадне в недобросъвестни ръце, тъй като имаме данни, че се искат документи за детето, които са необходими само ако то напуска страната. А решението за осиновяване на това дете от някакво семейство, не знаем по какви критерии, това семейство, това решение все още не е влязло в сила, тъй като делото е на фаза апелативен съд. Днес е подадена въззивна жалба до апелативен съд Бургас и решението не е влязло в сила. Има опасност това да бъде дете да бъде изведено извън страната преди да влезе в сила това решение, тъй като съдът не е взел абсолютно никакви обезпечителни мерки това нещо да не се случи. Извинявайте за прекъсване, продължавам. Обяснявам просто на зрители. Да... Значи аз присъствах на делото на господата, всъщност на майката и бащата кандидат осиновители, защото бях напуснали една жалба и ме поканиха прокурора, господин прокурор ме покани вътре, като уважи да молбата ми, но не взе под внимание тези неща, както и да е. Бащата... Какво, само секунда, извинявайте, че ме прекъсвам за прокуратурата. Какво казахте? Подали сте молба, с която сте искали те да обжалват от тяхно име? Не. Исках да докажа това, че те просто насилиха бащата, като не му дадаха възможност детенцето да остане още една година при мене, за което той ги моли. Да. Моли ги в мое присъствие и социалните... Бащата на биологичния баща. На биологичния баща. Да. Ги моли детенцето да остане и аз подадах... Това става? Това става на 22 март, преди да пишем тази година, когато сте уведомени за усиновяване, че има желание да бъде усиновено от другото семейство там. Не, малко след това, когато след като те не му дадаха право детето да остане и му казаха, че ще го усиновят, бащата си отиде, нали, в родното място и в рамките на 4 дена той отказва се от детето, защото просто в момента е неподходящ, той нямаше в момента условия, затова им поиска той срок една година, за да създаде някакви подходящи условия. Искате да кажете, че в момента, в който бащата се оказал този тази година изцяло от него, той веднага е предадено за осиновяване на това семейство, което е номинирано по незнайно какви критерии.
Значи, нещата се случиха така. Аз почнах курса, първо подадах документите на детенцето на 12 април. Не се притеснявай, че говорите спокойно всичко, което кай, че ще стигне до на, на 12 април тази година внесах всички документи, изследвания, 4 снимки в прав раз, за да ги качат господата от закрила на детето в регистъра. И искам също тук да засегна един въпрос, тъй като много хора мислят, че ние вземаме страшно големи заплати и само заради заплатите гледаме децата. Искам да ви кажа, госпожи и господа, вие, които ще гледате това интервю, че ние изготвяме документите на тези дечица и даваме по 100 лева за тези документи, за да бъдат те качени в регистъра. Това според мен не е правилно. Това, че закрила на детето искат да продават децата или да ги качват в регистър за харесвания, ние ли сме органите, които трябва? Ние сме, ние се грижим за тях. Без отпуска, госпожи и господа. Ние нямаме право на платена отпуска. В съдебното решение, което излезна, пише, че за платена... Само една секунда. Искам да уточня, че това, което многократно аз съм ви казвал и което много хора им се струва дори крайно, за този така наречен каталог, меню или както искате го наречете, на деца, които могат да бъдат осиновявани. Това е факт и съществува в България, както виждате самите ви. Това е, представлява един реално каталог, както преди се говореше, че има за една по-древна професия. Така че ето още един случай, в който доказва това нещо, че в България съществува този каталог на деца, които е не неморално, е може би върха на неморалността. Продължайте. Значи, документите на детето изготвих на 12 април и ги занесах в закрила на детето. Като в същото време и моите документи също бяха почти готови, които да. Също кандидатствах за кандидат-осиновител. Моите документи, госпожа Красимира Черелова каза, ще пуснем първо на детето, ще качим в регистъра, защото е по-важно. Вашите ще ги пуснем след обяд, защото съм заета. Искаш да кажеш, че ще умишлено са забавили вашето регистриране в регистъра, за да могат другите регистрирани да минат преди вас. Не, те не ми пуснаха в регистъра, те просто ме записаха като кандидат-осиновител и ми приеха документите, но моите документи бяха приети на 15-ти, всъщност понеделник, а на детенцето в петък на 12 април. Така че там се получава едно забавене от 3-4 дена. Това е нищо обаче, госпожи и господа. Трябва да знаете, че мене ме вписаха в този кандидат-осиновителски курс с месец и половина закъснение. Аз подадах документите на 15 април, те ме пуснаха на курс за осиновители на 25 май. Защо беше това забавяне? Точно умишлено е удължена процедурата, за да стане това разминаване. Тъй като, както казахте ви, те в прав текст са ви казали, вие няма да установите това дете, защото те така искат. Да, те точно това ми казали. Разкажи ми това, което бях чул, че са казали, че ако нали, се откажат тези установители и следващите и последващи, ще ли да го дадат в чужбина. Да. Което искам да спомена, че е абсолютно противоречие на семейния кодекс. Тъй като съгласно семейния кодекс и последните му промени, по осиновяване на дете, което постоянно пребивава на територията на Република България от чужденец, който не пребивава на територията на Република България, може да се случи само след изчерпване на абсолютно всички възможности за осиновяване на територията на Република България. Както виждате, такава възможност не само съществува, ами жената, която го отгледава, тя настоява и дори готова да се бори и да даде живота си само и само да получи осиновяването на това дете. За какво осиновяване в чужбина можем да говорим, като не са изчерпани не само всички възможности, ами най-близките възможности не са изчерпани. При посещението на социалните работници в лицето
не знае дали е подходящо. Разкажи всичко, абсолютно всичко. Да, решила всичко. Съм да цитирам имена, да, защото така, те да. Буквално се подиграват в очите ми. Точно така трябва. И казват, няма да го осиновиш ти, защото ако това семейство, което сега се появи, не го осинови, ще имаме още две кандидат-осиновителски двойки. И аз им казвам, госпожи, защо, какво виждате в моето семейство за невъзможност аз да възпитам и отгледам това дете? Тук ли ще се развива то по-добре или при госпожа кандидат-осиновителите, при господа кандидат-осиновителите, където те нямат постоянни доходи. Ходят от град на град и работят лятото. Ходили са и в други градове, например Кърджали, сега са на Несебър. На мене това не ми пречи. Всеки има право да се изкарва прехраната, но жалко за детенцето, което ще ходи като едно кученце след тях, като чергари от град на град. С моето цяло уважение към всички хора, те честно се изкарват прехраната, но това дете защо не бъде оставено в една по-подходяща семейна среда, която аз ще му дам спокойствие, ще му дам закрила, ще бъда до него всеки един момент. Имаме ясла наблизо, на 500 метра дори няма, където щях да му подам документите тази година и бяха готови хората да го приемат. Целият комплекс Бенковски ни познава и всички единодушно твърдят, че никой друг родител, никой друг човек не би му дал толкова обич, грижи, толкова спокойствие и толкова чисто детето ходи облечено, че хората се възхищават, казват, дори и младите майки не обличат така децата. Всеки ден детето е облеченко с чиста дрешка, всеки ден просто свети. Точно в този момент мисля, че само искам да същото, защото това донася и биологичната баба, нали, на детето, която също искам да кажем мнението си за грижата, която полага тази жена от раждането. И дали тя одобря това осиновяване пред другото семейство, дали общо взето, нека да чуем нейното мнение. Това е биологичната баба на детето. Аз съм много доволна от грижите на Леля Донка за детето. Тя го гледа от 10 дена. Това дете, тя страшно много се прибърза към това дете. Толкова много грижи. Аз като баба не съм се грижила, не съм го гледала толкова, колкото тя. И ние бяхме съгласни. Те като почнаха да натиснат сина ми, да бърза да вземи, пък още ги нямаше условията и се отказа от детето си, ние бяхме съгласни той да остане при Лея Донка. Щото Лея Донка много добре я гледа. Ние сме и идвали. Всеки месец на свиждане в социални сме идвали с сина ми. Ни сме и направили кръщение също, заедно с Лея Донка. Аз съм виждала как се грижи, колко грижи полага тая жена за това дете. Тя майка и нямаше да са толкова с такива грижи, както тая жена грижи са. Затой, че това е, дед го направиха това нещо, да й отнемат това дете. Не постъпва ли добре към жената? Не им добра постъпката от социалните. Искам да кажа, че това е биологичната баба и тъй като една от законните възможности, които имаме да действаме от тук нататък след това неправомерно действие на социално подпомагане и закрила на детето, е самата баба да поиска пълното осиновяване на детето. Днес е подадена молба до съда за пълно осиновяване от биологичната баба. Това е майката на човека, на бащата, който така нарича, той е изоставил детето. Но всъщност той не го е изоставил, той реално го е дал на загрижи при тази жена, която той познава много добре. С която са имали постоянни контакти, както виждате, те са в добри приятелски, дори може би повече от приятелски отношения.
за с цел доброто възпитание и доброто отглеждане на детето. И сега тази жена е принудена да подаде молба, за да получи пълно осиновяване на детето, с цел това дете да не отиде в някакво си семейство, което реално се занимава с някакъв вид горбет и някакъв вид номадство, защото това прескачане от град на град, от полянка на полянка е най-малкото вредно за самото дете, тъй като то би трудно би го изградил социални връзки на толкова различни места. Затова в момента сме подали, освен че се обжалва, тъй като има съдебно дело, това е, нали, процедурата по Гражданско-процесуалния кодекс и Семейния кодекс за осиновяване на детето от семейството, на което е дадено. Това семейство е номинирано от Агенцията за социално подпомагане по незнайно какви причини, въпреки че това дете е било гледано от конкретен приемен родител за две от самото му раждане, който приемен родител настоява да го вземе за осиновяване, те вместо да го дадат на този приемен родител, те просто номинират някакво си семейство от някъде си и му го предават, взимайки го от майчинската гръд, защото тя не е, нали, биологична майка, но реално тя му е майка на това дете, за да го предадат на някакви си хора, които са абсолютно непознати, хората ни, които не знаем какво иска да правят с това дете, тъй като аз лично изключително много си задавам въпроса за какво е на това семейство, което обикаля от град на град, за да търси прехранаци, да осиновява дете. Аз това е доста, доста въпросен този въпрос, за какво ще бъде използвано това дете, тъй като това семейство очевидно не е установено на конкретно определено място или има конкретна трудови ангажирания и навици. Нека тя виждам, че иска. Ами, аз с голямо съжаление и с голяма болка искам да ви предам нещо, което, на което станах свидетел след втората среща с кандидат-осиновителката, която тръгнахме да изпращаме за автогара. Да се хвани, нали, там автобус, за да пътува за нейната си, за нейното населено място. По пътя, като преди това, бяхме седнали с социалните служби на едно кафенце и там тя поничи с нейния си телефон, таблет, да снима детето. Казаха и, че е абсолютно забранено, докато го осинови, да го снема. Тя каза добре, но когато тръгнахме с количката и с мъничката към автогарата, някъде по средата на пътя тя пожела да я засними. Естествено, че хора, аз не мога да застана на пътя или да я бия тая жена. Да, ама това не е кой знае какво, защото ние реално използваме тези неща. Не, мен е друго ми направи впечатление. Аз не мога да разбера в 21 век, коя беше причината тая жена да ми каже, а сега искам да я видя горните зъбки, вдигна устничката така и огледа горните зъбки. Това верно? Да. Заклепам се. Като на кон. Като на кон и като на роб. Това си е буквално като на кон. Като на кон и на роб. Това са го правили през 15, 16, 17, но ние сме 21 век, госпожи и господа. Не, но децата не са го правили това нещо, доколкото знам, освен на родите да ги продават. Мене ми направи страшно лошо впечатление, когато го споделих с закрила на детето на една от представителките в закрила на детето. Тя ми каза, ми отговори така: е, госпожо Иванова, ами те от Америка, като искат да осиновяват, искат детето да е здраво. Това ме навежда на мисълта, че тези хора може и да са поставени лица. Та аз чувам последно време за канали, на които, простете, още веднъж искам да ви кажа, мили хора, че нямам нищо лошо, никакво лошо отношение към ромските, към ромските семейства, към ромския народ, защото моето дете се настанено при мен също е наполовина ромче от смесен брак. Аз го обичам така, както обичам моето дете, което е българче, но не мога да се съглася, че това детенци
ще бъде изведено някъде, защото мен ме навежда на мисълта, че тези хора са поставени лица, за да оглеждат така детето. И детето ще бъде пратено в чужбина, за което и социалните служби ми го казаха в лицето на втората среща, тук дойдоха след първата кандидат-осиновителска среща, която проведаха. На другия ден казаха, може ли да посетим дома ти? И госпожата, която ми водеше моята документация за кандидат-осиновител, ми каза, приключваме с твоята документация за кандидат-осиновител. Погледнах така и казах, защо, госпожо? Ами защото, казва, се появи кандидат-осиновителска двойка. Ма чакайте, детето с една среща не може да бъде дадено на тези осиновители. Е, нищо, ние бързо ще ти оправим документите, ако те се оказват. Очевидно става въпрос за облекчаване на процедурата, когато има някакъв материален интерес. В случая, който наистина навежда мисълта и отново доказва нашата теория, нашите разследвания, според които деца се продават на чужденци. Тъй като тази схема беше разкрита и беше публикувана многократно, може би се използват такива, как да ги нарека, те са поставени лица първо, но да. От друга страна те са и връзка между точно. Социалните точно. И чужденците. Тоест те по този начин избягват усложнената процедура за да. Осиновяване на самите чужденци. Те ги осиновяват ги българи, роми, които явно срещу пари, заплащат. Последствия ги извеждат извън страната, тъй като те имат право на свободно придвижване, като всеки нали, свободен гражданин, могат да излязат с осиновеното дете. И в друга държава, вече под друга юрисдикция, под друго законодателство, те реално продават детето, дават го за осиновяване на чужденци. А тези чужденци, ние хал хабер си нямаме какви са. Тъй като имаме доста сигнали за това, което се случва в западни страни, в Норвегия, в Скандинавието. Ето става въпрос за педофилия в чистия и вид. Кое ме наведе още, искам да... Още само една секунда да кажа. Преди малко ви показах снимки. До сега, всеки път, когато заемаме с подобни случаи, виждате, че децата, които връщаме и които са отнети по този начин абсолютно неоснователно, винаги са ето такива. Добре гледани, здрави деца, добре развиващи се, красиви, които се търсят на пазара. В една условията на една пазарна икономика, една грозна математика, която при децата не може да намери приложение, тъй като тук става въпрос за човешки животи, за човешко развитие и за бъдещото поколение. Аз лично настоявам това дете да остане в грижа на тази майка, която според мен ще му даде достатъчно добро възпитание и образование и би го превърнал в един пълноценен член на нашето общество. Морален. Искам също да наблегна на това, което ми направи впечатление и ме накара да мисля по този начин. Беше ме просто дадено да разбера, че ако това дете не бъде осиновено от тези кандидат-осиновители, а и на тях е им казано така, защото бъдещата кандидат-осиновителка, всъщност настоящата тогава, в момента, в който нали, се провеждаха срещите с нея, ми каза, Лелю Донки, аз мислех да не го вземам, но те ме заплашиха, че ако аз не го взема, ще го дадат на други. И ако те не го вземат, ще го дадат на други. А в същото време на мен госпожа Гергана Кръстева ми казах така, защо това дете да не отиде в чужбина, където няма расова дискриминация? Ти как си мислиш утре всички деца ще му се смеят и ще викат на тебе, майка ти, защо е на такава възраст и защо е толкова бяла, пък ти си черничко и защо това дете хубаво да няма право да отиде там, където ще е материално добре осигурено, а ти какво ще му осигуриш тук? Е, добре, госпожи и господа, аз искам да ви задам един въпрос. Когато аз видях, че няма да бъда вписана след като изкарах курса за кандидат-осиновители и ми се забави вписването в регистъра за кандидат-осиновители, знаете ли, че прибягнах до хитрост?
заради която просто те ме принудиха и казах така, щом като ви с те, по този начин и с такива средства и аз така. Отидах и им казах, господа, искам да си подам документите, да кандидатствам за детенци, момиченци от 3 до 5 години. И те ми казаха, о, ти искаш да дадеш шанс на едно дете? Кажете ми, господа, това дете, което те искат да ми вземат, то не е ли моето дете, което аз изгледах от 10 дни? Защо да давам шанс на друго дете? Аз не исках да давам шанс на друго дете. Аз исках да действам хитро, за да им покажа, че те са корумпирани. Че те целят това дете да го вземат и да ми дадат друго дете, за което друго дете казваха, че аз съм богата. Да, създавам нормални човешки условия за отглеждане, спокойствие, добре заведено жилище, че съм добра приемна майка, че съм добра жена, която полага грижа за тези деца, че се грижа перфектно за тях, че ми е даден перфектен социален доклад оценка от Център за обществено подпомагане и в същото време обаче аз не мога да стана майка, осиновителка на детето, което съм отгледала от 10 дни. Кажете ми, къде е логиката, къде е справедливостта, къде е морала на нашето общество? И когато аз им го казах това, те казаха, че когато всъщност казах, че искам да ме впишат за от 3 до 5 годинки, те казаха, ами ти нали много искаше детенцето, защо така бързо се отказа? Ние му отговорих нищо, за да нямам и пререкания, но за 4 дни, за 4 дни те ме вписаха в регистъра. Като преди това бяха направили план за извеждане на това малко същество, за до 4 юли бяха направили план в рамките от 10 юли, първата среща. Само секунда, искам да наблегна на нещо, което е доста важно. Което от изказванията на социалните работници доста красноречиво стигаме до този извод. Че явно детето наистина ще бъде изведено в чужбина и явно наистина тези осиновители не са реалните осиновители, а са само формални осиновители, през които да мине това дете, за да бъде да достигне до ръцете на други хора. След като, както виждате, жената, тази социалната работничка е казала, че нямало било в чужбина расова дискриминация, макар че аз не знам за каква раса и за какъв расизъм става това. След като българите и ромите сме от една раса, който е чел история и познава расти, и ние сме произлизаме от европейната раса, от индоевропейското семейство. Дори не сме различно етническо семейство. Така че не говорим за никаква расова дискриминация, просто това дете ще бъде отгледано от тази жена, което това дете е наполовина ромче, наполовина българче. То ще бъде обучавано на чист български език, на книжовен български език от тази жена. То ще бъде изпращано на училище, ще бъде образовано. Така че не можем да говорим за някаква расова дискриминация, защото в България реално расова дискриминация има не на основа на раса, ами на основа култура. Говорим, трудно е, нали, да живеят заедно хора, които живеят в различен стадии на цивилизационното развитие от други, но не говорим за раси. Тук това дете ще бъде отгледано от тази жена, ще му бъде дадено абсолютно нормално образование, ще стане пълноценен член на българското общество и никой няма да го сочи с пръст, че било ромче, защото той ще говори книжовен български език. Не може да става въпрос за никаква расова дискриминация, тъй като и плюс това ние българите не сме много бели. Това, който познава историята, ние сме по-близки до румънците и гърците, отколкото до сърби. Да, аз искам също да наблегна, че в подкрепа на това, че детето е добре гледано и ще бъде добре гледано, на последното дело, което аз пожелах да, нали, да бъда допусната до пълно осиновяване, всъщност искова молба за допускане на пълно осиновяване на същото дете, приложих документи и диплома за моето образование и
пред госпожа съдията, която водеше моето дело, тя видя тези документи, представени от мен, и беше отбелязано, че моята диплома за завършено средно образование е почти отлична. Имам сертификат за компютърна грамотност, имам сертификат за завършен курс за приемно семейство и в същото време книжка, която ми дава правото да работи като машинист, оператор на парогенератор. Така че кажете ми, господа и госпожи, това дете... Защото мога да вкара локомотив на дете да ни дадат. Ами... Шикувам се. Кажете ми, какво ще даде другото семейство? Аз им зададах този въпрос и видях в очите на съдията, която водеше делото, едно недоумение, защо предното дело е било пуснато от регионална дирекция, тъй като двете дела са за едно и също лице, за едно и също дете. Двете дела трябваше да бъдат сложени едно в друго и да се гледат на едно съдебно заседание, което говореше още за една опорочена система за осиновяване. Това беше непонятно. Аз бях подала при адвокат. Те нарочно са пуснали вашето дело след това, да, защото да има вече... Да кажат, че вече че не има може, детето е вече осиновено, да, и не се допуска за едно и също закон, дете. По закон, по семейния, да, кодекс не, да, се разрешава, след като се води дело за осиновяване от друг и осиновители, за другото дело се прекратява. Да. И те затова са го направили по този начин. За да няма право на преценка на кой да го даде. Тъй като те са явно са номинирали това семейство по някакви си техни критерии, които за нас вече абсолютно няма никакво съмнение, че щом те са се изказвали от труда на, че какво лошо имало да отиде в чужбина, че какво лошо имало, там няма расова дискриминация, за нас няма абсолютно никакво съмнение, че явно наистина това е крайната цел, защото и на мен от самото начало ми беше изключително непонятно защо това ромско семейство, което обикаля от град на град, за да се търси прехраната, изведнъж иска да основи дете и да дава несъществуващите си доходи за изхранване на това дете, което за мен е абсолютно непонятно, което сега обаче след тези неща ми светва лампичката и има една огромна индиция, че явно става въпрос точно за това. Поставено семейство, което да установи и да облегчи процедурата за установяване на чужденеца, защото чужденеца има много по-тежка процедура за установяване. Просто това дете ще бъде установено от това семейство, което ще излезе от чужден в България, което е абсолютно законно, тъй като има право на свободно придвижване и в Европейския съюз още повече, тъй като там има свобода на обмяна на товари, лица и на стоки. Същата и това дете после ще попадне в юрисдикцията на другата държава, където се намира на територията, по силата на техните закони, които ние няма как да познаваме законодателство на всяка държава в света. Всяка държава си има собствено законодателство. И евентуално ще бъде усиновено по лесна процедура от българския гражданин, който е напуснал територията на България, на чужденеца. И това е една вратичка за заобикаляне на закона и съответно води до нищожност и недействителност на всички документи, свързани с това. Тъй като съгласно административно-процесуалния кодекс и теорията на административното право, заобикалянето на закона е причина за обявяване на недействителност и нищожност на административни актове. В случая, ако успеем да докажем това нещо, става въпрос за точно заобикаляне на закона, което е едно неправомерно действие, се постига с законни резултати. Нещо, което също... Да, с законни средства. Нещо, което също ме направи страшно неприятно впечатление, е тази безпристрастност и незаинтересованост от страна на социалните работници, които не бяха разбрали къде, откъде са те. Те знаеха откъде са, но къде работят. И в един момент аз се явих лицето, което разпитва кандидат-осиновителката къде работи, тя ми каза, и когато аз го изтъкнах пред социалните, те я попитаха, ами ти как ще работиш там след като вземеш детето? И тя отговори, ми сигурно ще спря да работя. И другото, госпожи и господа, другото, което страшно ме развълнува, страшно неприятно ме изненада, аз не мога да ви кажа колко неприятно ми стана от начина, по който се държат
социални работници, поставени да закрилят интереса на нашите деца, на децата, които са утрешното бъдеще на нашата родина. Знаете ли какво казаха те за това дете, което расте при мен 2 години? Остави я да си отива, тя носи техния ген. С една дума за ромите. Остави я да си... Да, социалните работници ми казаха... Тези хора, които говореха, че нямало дискриминация да. В чуждите страни, проявяват абсолютно явна дискриминация. А както мен многократно съм бил обвиняван, че съм бил против роми и така нататък, което не е вярно, аз не съм против роми, против етнос, против ген или така нататък, аз не вярвам в такива неща. Аз съм против тези хора, които живеят в гето и са научени да правят престъпления, а не да живеят нормално, както другите хора. Но тук говорим за абсолютно дискриминация в чистия вид. Те говорят вече за ген. Те казват, че това дете е отровено с такъв ген, едва ли не, и то никога не може да стане човек. Аз съм против възпитаването на хора и да живеят по начина, който живеят в гетата, но тук не говорим за ген, тъй като има много българи, които също живеят в гетата, и между тях и ромите, които извършват престъпления, няма абсолютно никаква разлика. Тук не говорим, тук това не е на ниво ген, тук това е на ниво култура. Но тези социални работници, които в техния тип, в закона, в принципите, в основните принципи на закона е заложена да не се проявява никаква дискриминация, в техните думи личи чистия вид на расизма. Точно това, за което Хитлер е говорил. Да. За гена. Да. За те, че са отровени с този ген, едва ли не, и нямат шанс да станат хора. Това не е вярно, тъй като ако те попаднат в правилна среда, бъдат обучавани в правилни ценности, получат образованието и трудовите навици, между тях и нормалните хора няма, и българите, и всички други цивилизовани хора няма абсолютно никаква разлика. Те се вписват в нашето общество. Това, че голяма част от този етнос живее по друг начин, не означава, че другата част, която се е вписала в цивилизования начин на живот, те са по-различни от останалите от нас. Аз не съм съгласен с това. И последно искам да завърша, че хора, които са поставени на такива постове и защитават правата на нашите деца, на утрешното бъдеще на нашата родина, не би трябвало да разсъждават по начин, който просто... Аз децата си ги изучи. Да. По аз гледам, начин, по начин, който ги... Тихо. Начин, който ги представя, нямам думи да се изразя. Преди да тръгването си от моя дом, трите госпожи, които са представители на социалните служби, се подбутнаха едната другата и вика, аз си обичам най-много моето дете. Другата и тя се позасмя, да и аз си обичам моето дете, третата го направи същия жест. И аз им казах, извинявайте, госпожи и господа, също си обичам моето дете, родното, но обичам всички деца и затова съм избрала тази професия. Затова, защото това дете, което гледам, го обичам от цялото си сърце и душа. Затова аз радея то да бъде при мен и да бъде отгледано с любов и обич. Много хора не ме разбират. Една част от блока са на моя страна, други казват, защо не си гледаш живота? Ма за мен това е моят живот, това е моето призвание. А вие, господа и госпожи, които сте поставени на такива работни места и трябва да защитавате интересите на децата, как мислите, вие трябва ли да седите там? Та вие обичате само собствените си деца, но не и всички деца по света. Къде ви е мястото на вас? Не е ли някъде другаде? Това ли е вашата професия? Не мислите ли, че вие сте сгрешили професията си? Защото за мен всички хора по света трябва да обичат всички деца. Децата нямат свят, нямат раса. Не мога да разбера с какво е едно дете. Африканче се различава от българче, от русначе, от поляче. Те всички са деца и всички имат право на щастие. Може ли да кажа аз нещо? Дай възможност на... Аз съм Ромка, бабата на детенцето. Но аз съм възпитана, културна,
умна, благодарение на моите родители. Дет ме възпитали и ме учили на най-хубаво, най-добро и аз го давам това нещо на моите деца. Аз съм се изучила децата. Децата ми са в чужбина, завършили образование. Сина ми, дъщеря ми. Имам 11 годишно момче, 6-ти клас сега. Детето ми се учи всеки Божи ден на училище. Затои, че аз не съм от това. Има някои роми. Има ги. И то доста. Но не цял... Как да го кажа? Не можем да го генерализираме хората, да. Да, не са всички. Има и при тях всякакви, но има и културни, и умни, учени, образовани и работят в такива места, вече ромчета, че не сме вече уния простите ромчета. 21 век живеем. Така е, да, право. Много се извинявам малко такова, защото... Не са председателя. Искам да кажа, че тук сме малко... много е странен живота. В момента сме се събрали биологичната баба, приемната майка и аз, който се занимавам с това, което знаете всички връщаме деца, да се борим срещу държавата, която е взела биологичното дете, биологичния внук на тази жена, детето, което е изгледала другата жена и го дава на някакво си семейство, което явно има целта да учи това дете в чужбина срещу пари, разбира се, няма да е срещу нищо. Странен е живота, когато, защото майка, биологичната баба се обединява с приемната майка, за да може да води борба срещу една институция, която би трябвало да действа за правата и за развитието на това дете. А те вместо, нали, да му дадат възможност това дете да бъде обичано и изгледано, те просто явно го продават срещу пари, които аз многократно съм казал, че корупцията в социално подпомагане върви отгоре надолу. И в крайна сметка всички тези пари се отчитат нагоре и в крайна сметка стигат до черните партийни каси на партиите, които се използват за предизборните кампании. Това е, което сега ще подпишем договор за безвъзмездна правна помощ, което ще предоставим ние от Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства и политическа партия Родина за завръщането на това дете. Тук нататък действаме по няколко направления, доколкото знам, на делото за осиновяването на това семейство, на това дете е свършило на първа инстанция. И в момента подали сме жалба, въззивна жалба до апелативен съд Бургас. Се надяваме да стигне това дело до някои съвестни бургаски апелативни съди от гражданската колегия, които да разгледат това дело и да приемат най-вече, че биологичната баба на това дете е заинтересована страна и има право да го обжалва това решение. Също ще обжалваме по административно-процесуалния кодекс по АПК пред административен съд заповедта, с която е прекратена договора за приемна грижа, за предоставяне приемна грижа на приемната майка, на Донка, да, като бутафорни основания са изтъкнати. Само секунда, ако видя тук, мисля, че ето това е, да, ето. Не оказва съдействие и възпрепятства от това. Възпрепятства от провеждането на срещи на социални работници с детето Живка. Какви срещи трябва да има детето Живка Иванова на 2 години с социалните работници? Много ми е интересно какви беседи ще водят социалните работници с детето Живка Иванова, когато няма 2 години. На какъв език ще говорят? На бебешки ли? На гугул? Не, с това не мога да разбера. Също така и ни бил на адреса. Жената има право на свободно придвижване, може да отишла до някъде, до някой магазин, може да отишла да му купи подарък. Не е задължена да стои тук. И въз основа на тези обстоятелства те се пресени, че дядо било в риск при нея. Вижте, погледни, обърни камерата, да видите, с жилището, в което горкото дете било в риск. И майката, която допреди малко говореше, която е изключително сърдечна и виждате как приема отнемането на детето.
това дете било в риск при нея и за основа на това те прекратяват заповедта. Всичко това нещо, ако си спомняте, ние сме имали подобни казуси, само че с обратен знак, където биологичните родители са били било отнето детето от биологични родители, той е било предавано на приемни родители, това сме водили борба с обратен знак. Тогава те ни прекратяваха толкова лесно договорите на приемните родители, а ние трябваше да водим дела. Въпреки че тогава нещата бяха както казах, с обратен знак, биологичните родители бяха хора, които можеха да си гледате. Това беше предадено на приемни родители без никакво основание. Тогава те ни бяха толкова активни и ни бяха написали толкова документи, за да задействат децата да живеят в една нормална среда. Както виждате, обаче в случая, тук са задействани полиция. Ето виждате, това е призовка, която жената при излизане от съда е била пресрещната от районния инспектор, от полицията, от охранителна полиция и виждате какво е написано в призовката, че се призова като професионален приемен родител на детето Живка Иванова, обявено за общо държавно издирване. Така, виждате, че... В същия момент детенцето е болно. Да. Същия момент детенцето има бележка от личния лекар. Аз съм предупредила социалния работник. Искам да кажа, че всички тези действия, които са предприели, това са множество действия. Ангажирани са институции, полиция, прокуратура, съд, социално подпомагане, закрила на детето, районния инспектор. Всички тези действия говорят за някаква заинтересованост или някакъв личен или материален мотив, тъй като ние много добре познаваме нашите държавни служители колко трудно те могат да ги накараме да си мръднат пръста. В случая обаче те са направили всичко възможно за това дете да не остане при тази жена и да бъде предадено на някакви си приемни родители. С една дума, едва ли не всичко това е било направено за осъществяване на закона. Но определено закона не може да не му не бъде правена аналогия с морала, тъй като и в самия закон е заложено, че всички действия на служители на социално подпомагане не само не трябва да противоречат на закона, ами и на морала. Тъй като в случая част от действията, които са формализирани в тези документи, водят за някаква формална незаконност, но реалните действия, които се целят с тези документи, с тези действия, са абсолютно незаконни. Говорим за едно абсолютно неправомерно заобикаляне на закона, постигане на правомерна цел с уж законни резултати. Затова ние, както казах, ще вземем за този случай и ще ви държим в течение с всяко действие, което предприемем от тук нататък. Както казах, надявам се да попадне делото при едни принципни съди на Бургаския апелативен съд, които да отчитат факта, че биологичната баба желая да осинови детето, приемната майка също желая да осинови детето, а те го дават на някакви си родители, които са не с неосновен произход, които водят номадски начин на живот и постоянно ходят на горбет. И най-вероятно няма да бъдат крайните родители, крайните осиновители на това дете. Сега давам ви последна дума да кажа, че всичко каквото искате, като накрая, мисля, че за сега... само секунда, това е договор за безвъзмездна помощ от нашия юридически комитет. Почти там каквото... То е реално. Само трябва да се напишете тук имената. Само секунда. Не, само секунда. Ето това. Ето това. Това съм всичко да оправя. Не на глас, разбира се. Да, ако искате, прочетете на глас, няма никой проблем. Договор за безвъзмездна помощ днес дата се сключи настоящия договор между Сдружение Български юридически комитет защита на гражданите с правни средства. Да, ако искате направо към предмета на договора. Да. Предмет на договора, представяне на безвъзмездна правна помощ. Но вие трябва да се напишете имената. Да, ще ги напишем. Съжалявам, че малко е по-тъмничко и затова така не можах да
Възмездно, така, правна помощ за връщане на детето и виж напишете името на детето, да. На и вашето име. Да. Тук е моето име, горе. Да. Да. Да ни върнат детето, то направо... Тя толкова много се грижеше за това дете. Аз всяка вечер сънувам, първата вечер, в просъница я виждам, да ми се усмихва в съня, което ме притеснява, че детето може би е стресирано. Освен това, детенцето е с много силен емоционален характер и когато плаче, разговаряхме с личния лекар за това, се получава едно подуване на езичето, на мускула на езичето, при което трябва да има човек веднага да реагира като с натиск отгоре, за да не се получи задушаване, защото детето не може да се поеме въздух. Това се случва вече три пъти. Някъде от март месец, след като бащата се разписа, че го оставя за осиновяване. Не знам дали нещо детето интуитивно стана нещо с него и почна да чувства някаква несигурност, но преди това нямаше никакви такива закласвания. Пиша от нашата страна. И в разговор с личния лекар на детенцето, той ме предупреди, че при един емоционален стрес детето може да отключи епилепсия. Така че много ви моля, хора, застанете до нас. Това дете с нищо не е виновно, то с нищо не е прегрешило и мисля, че има право, като всички останали деца, да бъде защитено и да намери едно спокойно семейство, където ще го обичат и където винаги съм го обичала и винаги съм му давала това, което очаква едно дете от биологичната майка. Няма значение, че то не е расло в моята утроба, няма значение, че аз не съм го родила. За мен това е моето мъничко същество, вечно желано, защото аз по независещи от мен и причини останах с едно. С един син, който в момента е на 39 години. И за мен това е детето, което винаги съм очаквала. Момиченцето, което съм желала, на което да слагам панделки и да отглеждам в моето семейство. Благодаря ви за вниманието. Това е, приятели. Ще ви държим в течение с този случай. Както знаете, до сега не сме имали някой път, не сме имали проблеми до сега с нещата, с които не сте вземали. Въпрос на време е да има последващ репортаж, който може би детето ще бъде тук сред нас и ние ще си играем с него вече след щастливата развръзка. Но сега е време за работа. Да живее България и ще продължаваме да се борим с такива престъпни социални разбойници. Да живее България!